През последните дни Централна Европа е опустошена от тежки наводнения, които засегнаха близо 2 милиона души. Броят на жертвите е достигнал 22, а състоянието остава критично в редица региони. Дъждът намалява в някои райони, но нивата на водата в други не се очаква да достигнат пик за няколко дни. Река Дунав достигна пика си в Словакия, оставяйки части от стария град на Братислава наводнени. Въоръжените сили на Полша пък са разположили 14 000 войници, за да се борят с последиците от наводненията, опустошили югозападни части на страната, като се очаква броят им да се увеличи до 16 000. От Будапеща сега се включва климатологът ни Симеон Матев. Симо, здравей! Виждам, между другото, че е изгряло слънце, не вали в момента. Какво е положението? Разкажи ни първо да започнем с такъв поглед към Централна Европа и ще дойдем у нас. Да. Здравей, Лора! Здравей всички зрители на Нова Нюс! Действително, от 3 дена валежите Централна Европа спряха. Сами виждате, че времето е слънчево. За обикновен турист и човек, който не го интересува какво се случва, дори бих казал, че е много приятно. Но не така е за местните власти и хората, които живеят близо до Дунава, защото нивото, както може да видите и зад мен, е изключително високо. Няма как от тези кадри да видите, но в момента нивото на река Дунав е само на метър под последната отбранителна линия, така да я наречеме, за вътрешността на града. Доста подлези около реката са наводнени. Всички крайбрежни алеи са или под вода, или са затворени и не може да се движиш по тях свободно. Транспорта, който се движи около Дунава, също е спрян, защото някои от подлези също са наводнени. Като очакванията на местните власти бяха тази изминалата нощ да бъде критична с най-високо ниво, но сравнявайки вчера вечерата с сега, човек с просто око може да види, че нивото продължава да се вдига. Трябва да кажа, че властите така имат организация, очакват още малко вдигане на нивото. Има изградени допълнителни пясъчни диги около всички ниски места, така че и да се дигне с още около метър, мисля, че ще може да поемат заградителните съоръжения това ниво. Очакванията на местните хидролози са още днес нивото в Будапеща да започне много бавно да спада и отутре този проблем да бъде елиминиран. Естествено, тук въпросът е какво става обаче по течението надолу, идвайки към нашата страна. Времето, за щастие, лекува не само раните, лекува и такива ситуации. Колкото повече дни минават, толкова повече пикът на нивото е по-малък от една страна. От друга, между Югославия, между Сърбия и Румъния има, всички знаят, Джердап, изградено хидротехническо съоръжение, което също ще задържи част от водите. И бих казал, че при нас колкото и да се дигне нивото, няма да достигне до нива, които да застрашават крайбрежните ни райони. Говорим основно за Видинската низина. Да. Други са фактори, които биха били опасни за там. Добре, Симо, кажи ни тук у нас какво предстои. Имам някаква информация, четох, че от събота започва оправяне на времето и в нашата страна от гледна точка на повишаване на температурите, спиране на валежите, така ли обаче? Действително е така. Те и сега не е така, кой знае колко лошо времето като явления. Единствено в югозападните райони вали малко повече, но тези количества, които падат в нашата страна, нямат нищо общо с тези, които бяха в Централна Европа. Нещо повече, действително, предстои така сух период, през който температурите ще имат чисто летни стойности през деня. Вечер обаче ще бъде прохладно. Минималните ще бъдат между 7 и 12-13 градуса, така че те ще напомнят, че все пак не е лято. Но пък през деня ще се бъде пълноправно лято. Дори тези три почивни дни, които предстоят, тези от вас, които искат отново да опитат морската вода, няма да сбъркат. Температурата и по нашето крайбрежие все още е висока, 23-25 градуса. Да, сутрин ще има облаци, но следобед ще си е слънчево и много подходящо за дори морска почивка. Така ще се задържи до края на месеца с така едно време,
временно заоблачаване към сряда, четвърта, когато за кратко може да превали, но като цяло късно лятно или ранно есенно време и в нашата страна. Благодаря ти много за тази информация. Надяваме се на хубаво време. Очакваме те да се завърнеш и да дойдеш в студиото ни, за да погледнем към финала на месец септември. И да завършим, както... да не пропуснем. Да, завършим. И нека времето бъде с нас и ще се видим отново в София. Благодаря ти много за това включване. Климатологът Симеон Матев в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, благодарим ви, че бяхме отново заедно. До утре сутрин точно в 9 да отбележим финала на работната седмица. И ви обещавам интересни теми и вълнуващ ефир. Хубав ден!